Екопътека Видимско Праскало запознава с парка и с най-високо разположения негов резерват – Северен Джендем. Изходен пункт е ВЕЦ Видима в квартал Видима на град Априлци. Трасето върви успоредно на река Праскалска, извива през вековна Букова гора, минава между двата щърбанови камъка и отвежда до скални стени, от които се спуска 80-метровият водопад Видимско Праскало. Маршрутът предлага пътешествие сред природата с ненатрапчиво поднесена информация за планината и нейните хора. В началото на екопътеката ще научите повече за историята на град Априлци. Следва зелена класна стая с огнище с заслон, маса и пейки, както и с информация за растенията. Полезни и красиви за горските животни – слапи, нокти, пернати и опашати. На Праскалското водохващане, близо до входа на резерват Северен Джендем, ще прочетете за пасищата, ще научите повече за водата, може да опитате и вода от буков корен. Най-високата точка на маршрута представя гледка към едно от чудесата на парка – Видимското Праскало. Водопадът събира изворни води между Юрушка грамада и Параджика. От тук може да се види сухото Праскало, а през скалите и няколко притоци-потоци на река Праскалска. Изградената инфраструктура осигурява удобство и безопасност. Пътеката е маркирана на терена. Изградени са 5 дървени моста над реката и 2 панорамни площадки към река Праскалска и към Видимското Праскало.